Здравейте отново на всички. Един съвсем бърз коментар върху цената на биткоин и ситуацията, в която е в момента. При това да си припомним какво се случи, вече при свършен факт да направим един анализ на графиката през последните месеци. Като това си е моята интерпретация за пазара, по никакъв начин не гарантирам, че съм прав, че пазара ще прави това, което аз и мисля, че ще прави. И аз дори съм готов на изненади. Нищо не е финансов или инвестиционен съвет. Започваме от там, че имахме обичайното експоненциално бързо изкачване, след като пробием стар връх. Това винаги до сега в историята се е случвало. Сега дори тръгнахме по-трано, още от 12, дори под 12 000 долара. Прекалено бързо се качихме на 60-64. И спокойно можем да кажем, че тук са купували вече глупавите пари. Особено по-голямата част от тях са купували ауткоини, които са били десетки пъти вече, че дори стотици пъти нагоре. След това имахме едно голямо изсипване, може би заради това, че се качихме прекалено бързо или също така са подпомогнали други събития, като например банването на криптомайнинга в Китай. Оттам нататък бяхме 2-3 месеца в положение на страх, където според мен поне умните пари са акумулирали, защото имахме много индикации, че това не е дългосрочния връх, след който ще имаме дълъг bear пазар от над една година или период от 3-4 години, където няма да видим нов връх. Нямахме волюм, нямахме обем на покупките и продажбите на върха, нямахме blow off top, нямахме първото голямо изсипване точно след върха, след което да имаме return to normal момент и след това ново изсипване. Има нещо такова подобно, но в много по-малки размери, сравнение с това, което в миналото се е случвало с крипто. Няма да повтарям всички причини, казвал съм ги в другите видеа. Оттам нататък за мен поне умните пари са акумулирали и все повече и повече хора са си помислиха по-скоро, че сме в bear market. Все повече от ритейла, според мен, от по-глупавите пари бяха short. Тук вече бяха в нещо като еуфория и според мен си повярваха и бяха убедени, сигурни, щом толкова пъти тестваме това ниво, че то ще бъде пробито. Съответно не приемаха според мен голяма част от тях, че е възможно това движение, което се случи след това, но то вече е факт. И от тук нататък графиката придобива една съвсем нова визия, където може съвсем нови изводи пак да се правим. Напомням само не, че искам да се изтъквам, че съм прав, но започнах видеята преди около месец, когато бяхме, първото ми видео, едно от първите беше, че сме 2-3 месеца в ниво на много голям страх, сега ли е момента за паника. И тогава казах, ако го отворите видеото, че най-малкото ние трябва да излезем от тези нива на страх. Независимо дали тренда ще обърне нагоре, не може толкова време емоциите да са надолу и ние да очакваме голям срив след това и пробив. Само глупавите пари могат да очакват това, което емоциите им подсказват. След това виждате вече какво се случи и в момента много положително е, ако върнем, първо това, което виждате е, че пред нас има един резистанс, който може би в момента, дори докато правя видеото, го пробиваме, вече сме 42500 почти. Този резистанс го виждате отзад на графиката. Тук даже мога спокойно да дам, че сме по-надолу и че вече е пробито. И тази тренд линия, която обикновено исторически, ако дадем преди какво се е случвало с цената, когато имаме няколко такива теста на тренд линия, която е надолу и пробием, това обикновено е доста булиш за цената. Така че все по-булиш и по-булиш изглежда всичко. Ако дадем moving average линиите, много положително е, че отскочихме от 21-дневната, тази жълтата. Обикновено тя подсказва тренда на къде. Ако е на седмична графика, подсказва на седмично на къде, на дневна на дневно, има и на месечно, където там е доста по-дългосрочно. Но хубаво е, когато я минем, ако я тестваме и отскочим от нея, това е доста позитивно. Виждате, че тук сме я минали, но това не е бил момента след това да я тестваме. Не сме били готови все още да обърнем. Тук за мен това беше много положително за цената, че отскочихме от нея и както в предни видеа съм коментирал, 200-дневната все още действа като магнит и тя е големия разделител на bull и bear пазар. Ние ще коментираме идните дни, седмици, предполагам, в най-скоро време трябва да я тестваме.
и ще видим вече и там как ще реагира цената. Ще бъде много позитивно, ако още от първия път я пробием, както тук я пробиваме надолу. И след това, естествено, ако я тестваме отгоре, отскочим от нея, още по-положително. Така че за мен поне, пак казвам, аз не съм професионален трейдър, просто имам опит от повече години, но по никакъв начин не се взимам на сериозно и винаги съм готов на изненади. За мен нещата изглеждат все по-позитивно и по-позитивно. Виждате, че цената се качва докато записвам видеото, което е още по-готино. Минавам набързо на седмична графика, където виждате, че сме вече над 21 седмична, което отново е много положително за цената. Това вече обръща дългосрочния тренд лека по лека нагоре. Остава само да се задържим над нея. Положително ще е днес, ако затворим на CME над нея, което е на път да стане. Това затваряне е за петък. Тук търговията не се случва събота и неделя, но аз давам някаква малка тежест на графиката тук, така че допълнително ще е положително петъка, ако затворим тук отгоре. Тук цената би трябвало да е с някакво забавене. Не съм сигурен дали е затворила все още. И набързо може да видим и Ethereum, който също виждаме, че скача. Ethereum затворили седмично над тези графики, просто инвалидира всякаква теза за bear пазар. Виждате, че сме над 21 седмична, още по-силна графика от тази на Bitcoin. Ако затворим тук отгоре, тренда по никакъв начин вече не може да говорим, че е надолу. Тренда си се обръща обратно нагоре. Това е бърз апдейт, може би няколко думи и за доминацията. Където имах видео преди няколко дни, където казах, че най-вероятно започва биткоин сезон. В момента съм начертал малко по по-различен начин графиката. Тогава по-скоро водех всичко като асендинг триъгълник. Сега до някъде, ако се върнем на дневна, примерно може да ни изглежда като rising wedge и че сме пробили отдолу и може това по някакъв начин да се води като bearish за доминацията. Така че спокойно, не винаги може да се каже, че съм прав, може да нямаме биткоин сезон, но въпреки всичко аз не бих си променил портфолиото на базата на това, което виждам в момента. За мен все още биткоин е по-подценен спрямо алткоините и като цяло аз вече имам една не лоша възвръщаемост от този bull market, понеже съм акумулирал около даната и аз вече не целя някаква огромна възвръщаемост. За мен няколко пъти нагоре от тук нататък, ако се качим, а биткоин и етериум според мен това напълно спокойно могат да не го предложат. За мен е окей, не искам да предприемам голям риск и затова ауткоините все още ще ги държа по-малко в портфолиото. Виждате, че сега, когато биткоин се качва по-бързо нагоре, доминацията също дърпа. Излезнем ли от този рейндж, където имахме от около 30 000 до 42 000, по-скоро мисля си, че биткоин ще е силен. Алтовете са силни, когато биткоин е на страни, когато той не е волатилен. Това от мен за днес. Мисля утре и другия ден да не правя нови видеа, малко почивка. Това беше бързия апдейт за тази вечер. Отново се надявам да е полезен и пак казвам, по никакъв начин не гарантирам. Това са моите виждания върху пазара и това, което се случва и това, което очаквам да се случи. Чао на всички, хубава вечер, до скоро!